Май ще е по-добре да стана влогър, а не блогър. Жалко, че годините минаха. На млади години нямаше компютри. Абе, какви компютри, като нямаше и телевизор? Имаше едно радио. Слушахме Костадин и Миладин. Обаче не е късно никога да се изложиш. Мисия и започвам. Английски не зная, но за това пък има преводачи. Такива пари въобще няма откъде да ги взема с тая малка пенсия. Трябва да измисля нещо. Ще поразгледам в плевнята, на тавана, в келера, в мазето за изоставени неща, които могат да ми свършат работа. Намерих си лампичката, с която бродира гоблени, но край на тия гоблени вече не виждам. Вече ще ставам влогър. Осветление ще си направя от легена. Обличам го с фолио. Слагам една кружка и съм готова. Тая нискобюджетна камерка може би ще ми свърши работа. Накъде без селфи стик? Да скрием малко от годините. Така, дойде време да монтираме камерата. Обаче тия коланчета тук не мога да разбера как да ги включа, какво става, каишки, копчета. Ужас, не е за мен тая работа. Трябва да измисля нещо, то не става така. Налага се да побългарим. Сега ще го залепя с циксото и работата е наред. В крайна сметка, циксото ще ми свърши работа. Няма да падне. Сега да видим как ще я нахлупя на малката си главица. Май ми е малко големичка, че тя е на сина той инженер и аз му я приватизирах, но ще я залепя с циксо и за мене. Или ще си сложа някаква ластичка. Абе, той да му е кусура. Готова съм. Започвам да записвам видеа.